Чета втория час и съм си с роклята. Днеска съм на парти, но вас не мога да ви взема, но сестра ми ще идва. Като се върна ще ви снимам, даже днеска моя рожден ден. Ако го гледате точно сега, не е точно сега, много, да. И ще ми подарят много яки май неща, ако не, сестра ми трябва да се изкъпи, голямата ми тя се изкъпа и иска си да бъде яка, ама тя не иска даже да я се облича, поне се изкъпва и сега ще ви покажа якото, тя е с късояки, защото нали все пак това е дебело пчела. Ето и го е якенството, като пътниче, ама не е. Ето. Голямо е, да, за нея, ама на мен не ми става нищо на сестра ми. Дали да ми става, ще ми стиска. Ето. Така, трябва да я обличам, защото скоро тръгваме. А ако не ми стигне, ще трябва да ви покажа във втора част. Това е първа част, да. Аз ще съм ви любима. Ой. Тя падна почти. Така. И тя не е кукла. Прилича ви на кукла, ама не е. Който каже, че е кукла, го блокирам и повече няма да ми гледа видеята. Защото не така обиждате така обиждате ми така обиждате сестра ми. Еми да, такова яке, като раница ми трябва, защото нали трябва да я нося, ако ми се измови нещо. Трябва да я нося. Има и количка, ама... Ето, всяка. Искам да ви покажа количката, ама то видеото свърши. Ще ви спра и ще ви покажа. Това, че има розова коса, не значи, че не е истинско момиче. И ето количката, сега нека я вкараме вътре, защото не тръгваме. Явно ще трябва. Има много хубави ръчички, благодаря. Знам. И да.